Не зная на къде да спра. Най-първо, когато си спомням за Вършец, дали над извора, из който човек излиза като из чудотворна жива вода, или на звездното небе, с тъмноопнатата верига на планината и вечерницата над тях. Не се е скъпил Господ, когато е нареждал този край. Не са се скъпили хората, които са го доуреждали. Вършец е възникнал около минерални извори и неговата история е свързана с болнолечението. Най-старият запазен писмен документ за неговото съществуване датира от 6 век в византийските хроники с името на крепостта Медека, Медикус лечебен, единственото селище с такова наименование в Римската империя. Банското казино се намира в центъра на град Вършец и е част от архитектурен ансамбъл Баните, парк, Слънчева градина. Построено е през 1924 година и е първото в България банско казино. Посещавал го е и принц Кирил, заради което до днес го наричат Царското казино. Старата минерална баня във Вършец е първата държавна минерална баня в България. Тя отваря врати през 1910 година и е изградена по подобие на баните в Баден-Баден и другите западноевропейски курорти по това време. Проектирана от архитект Нешев. С горски венец закичен, сияе Вършец, ухае Вършец, красив и безкрай обичан. Цъфти хубавей Вършец, с горски венец закичен, сияе Вършец, ухае Вършец, красив и безкрай обичан. Новата минерална баня е построена през 1930 година. Покривът е украсен 4 ъгъла с скулптури на малки къпещи се момченца, възседнали огромни окрови, символи на бързото оздравяване. Образите на нимфи, полубогини олицетворяват живите сили на природата. Те пазят този храм на здравето, в който блика чудотворна минерална вода в басейн с романски мозайки. Долетяла от славев глас, като някаква приказка чудна, оживява отново пред нас. С горски венец закичен, сияе Вършец, ухае Вършец, красив и безкрай обичан. Цъфти хубавей Вършец, с горски венец закичен. Моста на въздишките символично разделя Слънчевата градина, 2 минерални бани и банското казино от градския парк на град Вършец. А в сърцето ти извори пея, от усмивки човешки плъмтиш, и макар че си древен младеж, из градините свои цъфтиш. С горски венец закичен, сияе Вършец, ухае Вършец, красив и безкрай обичан. Цъфти хубавей Вършец. Иванчова поляна се намира на най-високото място на парка и го свърза с вековни гори на Кожнишкия дъл на Стара планина. Повече от 100 години поляната е място, което гостите на Вършец свързват с най-хубавите си спомени. В началото на 20 век тук са организирали танцови забави и младежки веселби. С развитието на курорта, като масов балнеоложки център, поляната става част от пътеката на здравето и място за гимнастика сред природата. Хората и днес вярват, че измиването със сутрешна роса преди изгрев слънце на Иванчова поляна е целебно. Днес поляната е чудно място за пикник и досег с красивата и девствена природа. Кухли изгрява,
Градският лесопарк в град Вършец е създаден в началото на миналия век, 1911-1912 година, с доброволният труд на местните хора под ръководството на първия бански лекар доктор Дамян Иванов. Залесен е предимно с иголистни дървета, а най-ценните растителни видове са секвоя, лирово дърво, кедър, ела, сребрист мърч, гинко билоба, офика, магнолия, райска ябълка и други. Паркът заема площ от 800 декара и е втори по големина у нас след Борисовата градина в София. Атмосферата му пресъздава частица от древната история на Вършец, римските стъпала и беседката на богинята на здравето Хигия напомнят за далечното минало, от което е известна лечебната сила на минералните води. А в сърцето ти извори пеят, от усмивки човешки плъмтиш, и макар че си древен младеж, из градините свои цъфтиш. С горски венец закичен, сияе Вършец, уха е Вършец, красив и безкрай обичан, цъфти хубавей Вършец. Местността Водопада се намира на 500 метра надморска височина над квартал Заножене. Отдалечен е на около 5 км от град Вършец. Пътят минава през букови и иглолистни горички, обширни поляни и бистри поточета. Слънчевата градина се намира в центъра на град Вършец, изградена през 1934 година. Името на градината идва от нейните алеи, изградени във формата на лъчи от специален камък, който отразява слънчевата светлина. Над Тодорини кухли изгрява златовезан от слънцето ден, и със дъх на планинска тинтява слиза долу в лъчи отразен. И Вършец с песента ранобудна долетяла от славев глас, като някаква приказка чудна оживява отново пред нас. С горски венец закичен, сияе Вършец, уха е Вършец, красив и безкрай обичан, цъфти хубавей Вършец. С горски венец закичен, сияе Вършец, уха е Вършец, красив и безкрай. Булевард Дъщинарите намира се в централната част на град Вършец, пешеходна зона, дълга около 2 км. Дърветата са на възраст почти 100 години и големите им корони оформят зелен тунел от центъра на град Вършец почти до квартал Заножене. Още от началото на миналия век това е традиционно място за разходка на влюбените. От двете страни на булеварда са разположени някои от най-красивите вили в града, изградени в началото на 20 век. Древен младеж, из градините свои цъфтиш, с горски венец закичен, сияе Вършец, уха е Вършец, красив и безкрай обичан, цъфти хубавей Вършец. С горски венец закичен, сияе Вършец. Храм Свети Георги. Храмът представлява внушителна кръстокуполна базилика с 2 камбанарии и голям купол в средата. Строителството му започва в 1902 година. Светият олтар е завършен 1906 година. Храмът е обявен за паметник на културата от местно значение. Едно от най-големите богатства на общината са изобилните минерални извори, които от 160 години са предпоставка за провеждането на балнеокурортна дейност в града.
планинска тинтява слиза долу в лъчи отразен. И Вършец с песента ранобудна долетяла от славев глас, като някаква приказка чудна оживява отново пред нас. С горски венец закичен сияе Вършец, ухае Вършец, красив и безкрай. Вършец предлага незабравима разходка назад във времето. Тук ще усетите атмосферата на 30-те години на 20 век, когато малкото планинско селище посреща творческият и политически елит на страната и не без основание е наричан Баден-Баден. Иван Вазов, Дора Габе, Борис Денев са само част от творците, които отсядат в елитният курорт. В електрифицираният през 1938 година Вършец за първи път се провежда конкурс за красота Мис Вършец, а носителка на титлата е възпята в стихотворение на Йосиф Петров. От усмивки човешки плъмтиш и макар че си древен младеж, из градините свои... Доктор Дамян Иванов е първият балнеолог в България. Завършил медицина в Австрия. Той прилага всички научни познания по медицина, балнеология и многостранна европейска култура. Успява да превърне Вършец в прочут курорт на европейско ниво. С горски венец закичен сияе Вършец, ухае Вършец, красив и безкрай обичан, цъфти хубавей Вършец. С горски венец закичен сияе... Над Тодорини кухли изгрява златовезан от слънцето ден и с дъх на планинска тинтява слиза долу в лъчи отразен. И Вършец с песента ранобудна. Вършец – курорт на всички сезони. Съчетава здравословен климат и уникални природни дадености. Лечебните фактори тук действат комплексно. Въздухът е чист, водата лековита. Вършец – град на здравето. Заповядайте във Вършец, за да не се чувствате неудобно, когато ви попитат «Бяхте ли във Вършец?», а ние ще ви посрещнем като гости и ще ви изпратим като приятели. Горски венец закичен сияе Вършец, ухае Вършец, красив и безкрай обичан,